Това е играта, в която има най-много paid content. Еха. Ти нали знаеш как си играе играта? Ми, човек, играл съм я преди сигурно 10 години, то... Еми аз преди 4-5 години съм играл също. Няма да го правим. Аре, ще експериментираме. Хора, здравейте, аз съм Шерох X Men Monster и добре дошли в днешният епизод на Sims 4! Тъй като повечето игри, които играех от този род, мръзнаха и не правят никакви интересни апдейти, затова реших да се прехвърля към тази игра. Ако искате още епизоди на нея, не забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, може да използвате промокода HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, да започваме! Така, на колко години съм? Дай му Young Adult, дай му Young Adult. Добре, правим го млад. I borrow things. Моля те. А какво е първото нещо, което прави след дълъг работен ден? Ще си взема чакай, душ. В момента какво правиме? Ти ли правиш първи жена? А, жената, нали? Не знам това какво е. Това е мъж ли, жена ли? Без пол, не мисля, че накрая ще те питат на пола, за пола накрая, мисля. Така че си го прави сега. Ти, аз ще направя второто. Така, ходене до магазина не е завършено без купуване на... Сурови. Любимото ми нещо, четене на буга... На тебе ти е плуването чакай, със сигурност. Четене на книга, плуване или гледане на спорт... Гледане на спорт, бе. Чакай, ти буга ли каза на книга? Да! О, боже! Дори не осъзнах. Ще практикуваме музика. Колко често ходиш до фитнеса? Не забравяй, че това е жена, не си ти точно. Ама това не си ти, бе! Аз съм! Ама, жена ли си? Ще спестявам пари. Рождения ден на приятеля ми, какво ще направя за него? What friends, разбира се, what friends. Какви приятели? Аз съм без приятели. Ооо! Какво си ти, бе? Какъв съм сексъв! Ей! Ама жена? Чакай, каква жена? Аз съм мъж. Да, ама... Да, нали аз правих мъжа? Еми, стана. Ти трябваше да го правиш, ама явно... Добре, явно ще направя жената. Чакай. Какво му... Човек! Дръпни му ръцете му ги направи дълги, молят. Чакай. Брат! Не! Направи го някакъв с корен, че стои. Е така, ще му изпомпаме гърдите. Ама това е мъж! Не ме интересува! Така. Бицепсите? Не мога ли още? Рамото? Ето така. Предмишница? И... Мале... Клетка за зъби. Не, така е много дебела. Ей така. Добре, пръстите на ръцете, моля ги пипна. Я виж, прой. Чакай, какво случи аз, бе? Добре, къде е пола, бе? Косата. Не, главата. Стой, нормално искам. Тялото, краката, гледа, мале, средни. Ето така. Я му напри двуметрови стъпала. Двуметрови, да го направим като патица. Добре, готов е. Сега, време е... Я! Ооо, знаеш кога служиш. Добре, я служи дебелото. Искаш ли го направя дом-балом? Да. А жената ще направим някаква хиперслава. Мали... Не, тя ще е дебелка. Добре, сега, да му изберем дрехи. Костюмар. Трябва да е в... О, разбира се. Ей, такъв! Искаш ли? Да. Какъв цвят да му бъде? Я виж афрото, виж афрото. Добре, чакай, добре. Човек уникален е! Перфектен е. Е, така ще го оставяме. Като турбо? О, да. О, това е дебел турбо, ето! Същия е! С розова коса! Да. Ямиш, чакай, че се мютнах. Ядеш ли? Да. О, боже, спри да ядеш по време на клиповете ми! Стой, че е хрупкаво и едвам го дъвча. Монстър, какво ще кажеш за обеци? Зелени. Моля те, зелени. Ооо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 
такъв, ей такъв, ей такъв. Не ли по-добре? Като Зай Обайо е. Я виж това отгоре. Не, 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 това е по-добре. Full body. Дай му официален... О, кърпа, кърпа, кърпа. О, Star Wars fan! Да, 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 разбира се, служи го. Зайчетата, зайчетата, зайчетата.
мечтаният мъж. Я да бояди си зайчетата в някакъв друг цвят. Розови, розови. А, така. Има ли по-розово? Не. Няма, няма. Това е. Това е нашият герой. Hello, my name is, как ще го кръстим? Дарт Макдоналдс. Да, ето, чудесен е. Това е най-прекрасното нещо, което съм виждал. Айде! Ще покорим света на Sims. Къде да го изпратим? В пустинята, разбира се. Не, там ще бъде твърде скучно. В града най-добре. В града мисля, че. В града. В града да тероризира хората. Мали, къде ще живея? Ще си представиме, че унази сградата най-горе в дясно е Макдоналдс и ще сложим къщата му до него. Е, тука, 3000 да. Долара. Окей, купуваме, ето така, нанасяме се. Опала, ти знаеш, че сега ще трябва да давам 1000 пари само за храна. Няма значение. Ето ме! О, колко съм готин! Хайде да си търсиме съпруга. Чакай, аз още къща не съм си построил. Не ти трябва. Добре, ти си бездомен, че живееш при нея. Влизаме в режим на строене. Имам 17 000 долара, за да построя къща. Така, първо да попитам. Ще строим изрудска къща или ще е хубава? Защото аз за този човек мисля, че трябва да построим нещо от Star Wars. Ще бъде хубава и изрудска. Става ли? Добре. Ще направим като къща от империята. Не почвай с градина. Отзад ще е градината, отпред е... Не, знаеш какво? Служи малко мурава. Как се слага? Никаква идея. Брат, да му сложим един басейн да се къпе, пък да се оправя. Цялото го напри басейн. Не, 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 не. Чакай. Напри 80% от къщата тогава басейн поне. Ей, това тук ще бъде за сега басейн. Как мога да махна този мод? Никаква идея, може би капслок или нещо такова. Не. Кво цъкна, за да влезеш в този мод? Не знам. Май трябваше ми да ми туториала. Дай му ес. А, ето! Човек! А, водни кончета. Отивай да плаш! Охо! Гледаш ли как ще се метна сега? Оу! Потъра! Айде! Да виж го как седи под на водата, бе! Гледай го, бе! Ате, виж го! Как седи на върху водата това чудо, бе! Пшко! Плава! Имам си златна рибка! Трябва му по-голям басейн спор. Да, трябва му. Много е за него. Мисля, че поне едни 50 метра басейн ще му трябват. О, звездичка. Чакай. Я джогинг, дай му да ходи да бяга. Човек, дарох му да ходи да бяга, той не иска да стане. Хора, човека ми умля. Май се отдави. Не, ей, стани, свинчо. Моля те, твърде младци да умираш, ей. Айде. Приключи. Това беше. Събуди се! Yes! Така, моля ти се, излез от басейна. Страх ме. По-добре махни басейна като цяло, че като го гледам някой път няма да може да излезе. Как ще излезе? Мале! Човек, той изхъби водата. Виж басейна, човек, падна! Виж! Той... Виждаш ли? Виж колко му падна нивото! Да. А, няма да се... Че взима телефон... И влезе с телефона в басейна! Окей. Okay. Ти... Тичай! И убягай през града! Бягай! Отиме да бягаш през. Чай ще... Моля! Не ми дава да хода по улицата. Ха-ха-ха! Чакай някой да мине и му помаха, ако можеш. Чакай, чакай, бързо да се облека. Дарт Вейдър, ела! Я отиди да си създадеш комуникации с хората. Човек, аз нямам къща, какви комуникации? Дай да я построим. Добре, айде. А, виж у нея! Де момичета! Бързо нагоре, бързо тичай, тичай, тичай! О, май лейдис! Айде, тичай! Та, дето бяга... Не, не, тази спобата е по-хубава. Чакай, чакай, не, стой. Избягаха. Я застани ги причакай просто зад някой храст. Започваме ето от тук. Така. Ето това ще бъде нашата къща. Нека я заградим първо. Направи, чак, стой, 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 не. Защо направи пълен квадрат, бе? Стой. Още дай, още нататък. Така. Давай, дай я до край почти. А, така, сега я... А, точно, браво. Не, ето до тук нека бъде. Още. Така, готово. Супер. Осъзнаваш ли, че нямаме врата обаче? Дайте да купим врата. Моля те, виж, има една с дъгичка, моля те. О, я. А, така. Ей, муцка. Това е централният вход. Предлагам да добавим и прозорци. Какви да бъдат? Чакай, чакай. Трябва, що ме сит, значи трябва да е с някакви по-тъмни прозорци. Аз предлагам четвъртия прозорец. Този. Това е пети.
Четвърти, окей. Okay. А, този. Свят дай му черно. Ето. Чудесно. Да знае, че вътре живее император. Мале, жената няма да иска да влезе в тази къща, аз ти казвам. Какво се случва? What? What? Васе, какъв умрял сим си си взел, бе? Чакай! Ето! От вътрешната страна се виждат. Ей, колко яка къщичка. Сега предлагам да разпределим и вътрешните стени. Какво ще кажеш? Аз предлагам... Къде тръгна, мали, който е пуснал да излизаш? Така, аз предлагам, като влезем, да сложиме директно туалетната първата стая. Да трябва да миеш през туалетната положително. Този сериозно ли? Човек, това сам се хвърли. Така, Ваш, моля те, направи го да е тук туалетната. Чакай, туалетната да бъде ето... Не, влизай веднага е в туалетната. Не, това ще бъде твърде изрудско. Добре, айде, от мен да мине. Ама, знаеш, ако направи туалетната са стъклени турци. Тук ще имаме хилер. Земята. Ето така. Тук трябва да направим един коридор, ето така. Това ще бъде стая. Много тясна стая, не, по-голяма. Не тясна, споко. Ето така ще бъде коридора сега. Тъй. И насам ще имаме още няколко стаи, които ще видя как ще ги направим точно. Хладилник му, направи му кухнята, за да може да живее, пъше басейна. Фуди фентези, ей това е за храна, кухня. Давай, така, слагай я. Печка, ето тук ще бъде кухнята, така трябва ли хладилник задължително? Да, лампи. Малко тъпо сложи хладилник. Чакай, споко ще го правим, нека първо сложа другите неща. Окей. Опаля. Така, още едно такова. Той сега ти ще виждаш бъде ли как ги сложи? Да, виждам как съм ги сложил. Ето така, хладилника ще го сложа, как се върти? А, ето така, ето тук ще не. Васе? Да. Аз предлагам, обещавам няма да правя изрудски неща, ама всеки от нас да направи по една стая. Окей. И да се радуваме на стай. Така, слагам нощчета ето тук. Можем да сложим такова във въздуха. Да, не можеш от катулите. Сложи го... А, може бе. Да, ето така. Може го завъртиш. Гледа в момента наобратно, отзад на стената е. А, така. Ето, сложи го. Над котлоните не мога. Ето така. Тук явно ще трябва да сложа абсорбатор. Ето така. Абе, защо? Не виждаш ли, че го лепна? What? Добре, така е по-добре. Добре. Да, определено. Какво е това сега? Още шкафове. Стига с тия шкафове, че ще стане еднаква кухнята. Сложи маса. Това ще бъде направо кухня и трапезария, защото... Да, както в повечето места. Ето така, една огромна маса, столчета. По-голям стол му трябва според мен. Няма да давам пари за по-големи столове, съжалявам. Няма нужда да даваш пари за още столове, защото той е един в момента. Няма дори дете, стои само два стола за сега. Е така, абе може да дойдат гости. Виж, че остана с 900 пари бе, можеш да заведеш много повече неща. Така, слава. Мани, от тоя килим не му трябва килим още, бадай все. 200 долара за килим, рик пари. Бате, това няма храна да яде, ти килим му купи за 200 долара. Жив и здрав да е. Да, той има достатъчно резерви, ще изкара една зима без храна. А, добре, не. аз правя туалетната. Така. Добре. Къде да го сложа това? До позорец, пред позорец, точно. Така, взимай душ кабината. Нямам пари за нея. Ей ми браво, иска би за килим парите. Нищо имаме за мивка. Добре, за мивка. Мивката... Ето, няма значение. Къде тя лепнеш? Чакай, ето, тук ще я лепна нея. Имам още 100 долара. Вземи килимче, още едно земи. А, добре, килимче, айде. Айде. Служи го пред туалетната точно. Не пред туалетната, пред туалетната. А, така. Готово. Имам 80 долара, чудесно. И брат, освен да мече! Вземи мече! И го служи до туалетната. До туалетната. Ей така. А така. Не, да гледа към него леко. Кюни го към туалетната. А така. Така не, е не. Не. Върни го. Така. А, ето така. Точно. Чудесно. А, ето. Мечтаната туалетна. Туалетна с педобер. Забрахме педобер. Врати, бе! Той има стени, но няма врати. Как ще влезе в тази туалетна? Еми, 12 долара, надали ще му да направиш врата.
Айде, а, виж, безплатни. А, не, ага, не са, безплатните са изключени. Еми, отивай да работиш, търси си работа бързо преди да го удавиш или да умре от. Ма не бе, той може да се изхожда в басейна за сега. Йоу. Жена! Бързо! Гония! Гония, бързо! И не, не изглежда зле, бързо! Хвания! Тичай! Спря се! Ми дайте, аз бих се спрял, ако някой път не капа стейн. Контролирам. Go here. Оля? Ела. Ари, здесь бе! Айде, напада я! Еля тук! Изяш я! Нямаме хана! Френдли! What the... Ега ти кринджевот. Мале, тая е грозна. Я да видя в лице. Та май пенсионерка, бе. Та е по-отчаяна от нас. Не, не се занимавай с това. Васе, имам идея. Стой, слушай ме сега. Няма да се жениш за тази, но ще се възползваш, докато си направиш къщата. Къде е семета на бъзена? Стига, бе! Чакай! Това е свиня. Ма не, Васе, не искам тази да ти гадже, моля те. Спи се! На корема ми ще спиш! Хък. Къде? Най-отдолу. Отивайте, гушкаш бе. Стани бе. Actions. Дай му actions да излезе от басейна бе. А, чакай, та ще скочи вътре. Човек тая получа наверно от нас. Не. Флатър. А, ще скочи в басейна ли? Не знам. Ма, спалнята не е готова! What the fuck? Ма, спалнята не е готова! Те ще го правят на открито! Чакай, я верно да видим. Какъв език говори то, бе? Някакъв октопод? Не знам! Неандерталци! Не, не скачай, не скачай! А, чакай! А, седнаха си! Ти си прав! Октоподе! Земи! Ма, та е отчаяна! О, виж, се не е готова! Виж го отзад, какво! Видя ли го преди малко как хореш? Дай се пие кафе, аз нямам пари за кафе. Ами то пак скочи в басейна. Би човека бяга от нея. Я, явно не я харесва и аз. Кво става, бе? Дали ще мога ги накара да го правят във вода? Стана нещо! Цункайте се, моля ви. Моля те. О, това как ще я погне като хипопотам във водата, леле. Секси полз, моля те. Не. Блоукис? А тук. Не, къде тръгна? Удари я! Мале! Охо! Тачат се вече, аз ти казвам. И там ми кривърна! Мале, тука става нещо. Това... Мале, тия ще се отдават във водата. Къде тръгнаха, бе? Тя се качки по потам, аз ти казвам, бе, виж ли това. Охо, това верно ще цуне ръката. Мале, ама те тук що се запознаха? Знам! Гледай са! Как ще позирам, само гледай! Я да видим. Нацепена батка! Мале, почна се! First kiss! Не! Първа целувка! Ти ще губаш ли се, бе? Ти ще губаш ли се, бе? Тази най-лесната жена на земята. Имаш шанско на дейт. Я, дай му пак романс. Чакай. Я кис. Не. Аз ту дейт, виж колата. Или да ми бъде гадже. Я, дай по-добре с срещата да не я изгубим, че виж каква е живот. Ох, ами аз сам си изгубих във водата. Добре, хора, сега ще я питаме дали искат да изреже. Да изреже! I should really get going now. Тази си тръгва! Не! Човек, напуска ни! Загубихме единствената жена, която можеше да ни върже. Не! Аз се сещам тази каква е, каква работа има. И какво са ни заряза и няма да можем да я видим отново? Еми, така дори, е. Дори не ни такова. Дори не ни каза къде живее. Еми, джиджи, тя прави с някой мъж. Човек, той ще смърди на следващата среща, аз ти казвам. Ще го изкъпам спокойно. Махни го от басейна веднага, че виж какво става. Я го прой той. Я да се запознам, още връзки ни трябва. Ходи му се на туалетна!
Моля те, хвани го това, чакай. Хвани го бе. Юс, бързо. Няма врата, няма врата до това, не, нали знаеш? Вече няма врата. Хвани, човек! Няма врата до туалетната, нали знаеш? Разби стените! Не! Лата! Така, извади туалет. Пред къщата го служи. Използвай я. Даме да бъде публична! То... Защо пикае седнал? Не пикае! Ам, от звука беше урина, аз ти казвам. А, виж го този интересния от... А това е жена? Мари... Аз предлагам да изневерим... Аз предлагам да има няколко жени наведнъж. Еми... Първо трябва да им пари! Първо трябва да им пари! Абе нищо бе! Те ще му плащат. От едната ще взима пари и ще плаща за другата. И... Бе къде е тръгна тоя пак в басейна? Това аз ти казвам, този е абсолютно земноводно. Ето! Аз работя! Човек, този е като крокодил. Прекарва 80% от живота си на... Аз след ти дена работя, в момента е... В момента е неделя. Хора, трябва да оцелеем за 3 дена с 12 долара. Викай жената да плаща нещо бързо. Сега ме слушаш и няма да оспорваш. Те правиш каквото ти кажа. Излез от басейна. Излизам. Не ходи нагоре, а надолу по улицата. Където е кранчето. Не ходи или ходи? Ходи. Ти каза не ходи нагоре, ходи надолу. Да, не ходи нагоре, а надолу, към кранчето отиди. Слизам. Има пощенска кутия. Нямаме имейл, нямаме. Ходи още. Мога да дойда насам. Няма ли някъде хора, бе? Го джогинг. Да, докато... О, мага. Айде, да отслабваме. Ега ти животното. Мале, какви финни краченца само, я ги погледни. Дебни за хора, за да може да се заговорим с някой. Имам идея как ще вземем. Как ще вземеш пари, като ги джобим? Ще видиш. Да. А виж, хора, спри! Върлици! Върлиците, с върлиците! Не, остиг готова, отиди при тези върлиците. Чакай, спри, спри бе! Спри! Човек! Как да го накарам да спре да тича? Не ми казвай, че ще се метне в каналите. Спрях. Чакай! Бързо! Бързо, докато... Еми явно ще с мъж нямам избор, жената се махна. Чакай, слушай ме сега. Сега ще изпросиме пари от това. Отиди на Friendly Introduction. Добре, запознаваме се с този пич. Така, задъра брато, как си? Виж го този от общителните, застана веднага до мен. Да. Никой ли не забелязва, че съм по пантовки с зайчета? Никой ли не забелязва лицето ти? Абе, лицето не е важно. Добре, на този му стана забавно. Добре, нека дискусираме малко интереси. То си тръгна. Стой бе! Шш, ало! Ще лови риба. Добре, дай да ловим с него. Може да хванеме някоя риба, човек. Поне о, това ще ядем! Добре, ето намерих какво ще ядем. Хвани рибка, моля ти се! Я го погледни какъв е голям! Рибок! Има ли май няма да клъвне. Няма да клъвне. Той е хвана бе! Я го попитай дали можеш да му вземем рибата. Бързо. Имаме ли такава опция? Чакай, стой, пусти ме аз сега. Съндък? О, стой сега. Не, стой. Говори с него. Чакай, остави да ти кажа. И ти съндък. Нищо. Изпуснах я. Ох, Сусу. Нека дърник. Отиди и му говори бързо. Какво да му кажа? Така, стой. Така, да ми помогне с някой съвет. Не, бе, къде тръгна? Дала, завърни се. Това не ни харесва. Тръгна си. Няма да хваниш нищо. Ще хвана. Лошо. Пак ми се ходи до туалет. А! Еми, ти си до... Няма никой около теб, нали знаеш? Пак се скъса. То не мога да лови риба. Махай се, няма да си хваня хрен. Да вземе някое... Да лови някое морско конче с ръце. Обладнях! Ей, виж! В хладилник имаме. Добре, ами изкарай хладилника отпред, за да можеш да го вземеш. Добре, човек. Стой бе! Ела тук, яш! Have dinner. Стига към този басейн, човек, трябва го продадем това басейн. Да, съгласен съм. Ама аз, виж го, той като хипопотам, трябва му водата за да живее. Той не мога клекне, бе. Кво маха, бе? Не може да стигне до него ли какво? Добре, да ядем нещо друго.
Чакай. Добре, ама салата. Нямаш пари повече. Да не я сложи на земята. Кво? Не, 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 не! Я имам идея, Васе, излез, излез, довери ми се. Ей, то си взе нещо в ръката. То, като Слендърмен малко. Ето ме! Може да е прав, я го виж. Добре, наявам се. Басейна. Не, не, след тябване не се влиза в басейн. Той ще се вдърви и ще умре, бе, бате. Лошо ми е. Ама не, той толкова сланина има, че той се вдървен по природа. Виж тянката му как плува. Добре, изкарай го, накарай го да излезе от басейна. Чакай, искам да се наплува. Ще го забързам. Не. Уаааа, аз се купувам толкова време, ще умра, бе. Това да не биде мускул вместо слонина, това да не биде най-нацъпиня. Накарай го да излезе, моля. Това цялото се водеше за релакс слоиминг. Този прекара цяла нощ в басейна. А, нали искаше да спи, чакай. Ето, спи му се, не може ли да спи така. Ами ще се отдави, ако спи така. Аз мисля да махнем басейна, ти какво казваш? За да купим легло. Еми... Добре, хора, стигнахме до отчаяни мерки, трябва да продадем басейна. Ще го смърля и ще спестя пари! Да, браво. Готово! Супер! Сега мога да купя легло. Служи това врата и за туалетната. Гати скъпите спални. Така, ето и врата за туалетната. Айде, вкарай сега кеневчето вътре. Чакай малко. Коя спалня да направя? Ето тази. Гигантско легло за него само. Ето, така. Добре. Да вкараме туалетната обратно и да се върнем към играта. И хигиена имаме, а нямаме душ кабина. Как остава да няма хигиена, бе? Виж го, той през цялото време в басейна. Виж го как ходи, като някой зомби! Човек! Не ми казвай, че ще си легне с тези дрехи. Еми, виж го колко плува, бе, човек. Той е уморен. Какво очакваш? Мале, гледай сега как ще се лепне в леглото. 3, 2, 1... А, така, и... с мокрите дрехи. А, провлече се. Мън... Мале, той засмъртя, докато спеш. А, ходи му се до туалетна. А, така, събуди се. Добре, има нужда от баня и от туалетна. Опа, окей. Ще използваме туалетната. Виж го как ходи. Да не му щупихме някой от крак, докато таковаше. Не, виж, човек има дим зад него, виж! Смрад, виждаш ли я? Аха, видях, видях! Ужас! Това се е насрал, аз ти казвам, затова ходи така. Окей, тук мога да се измия. Ето така. Хора, до тук ще приключвам с днешния епизод, надявам се да ви е харесал. Ако искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал. Този пак за смъртя! Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!